Прокуратурата все още се опитва да установи дали експозиите са предизвикани от престъпна небрежност или са резултат от умишлен саботаж. Една от версиите е, че взривовете може да са дело на конкуренти, искащи да изкупят на безценица предприятието. Лукарски отхвърля възможността за приватизация. Принципно, моето мнение е, че трябва да се подхожда много внимателно към приватизацията на заводите от военно-промишления комплекс и в частност към приватизацията на ВМЗ, такава не стои на дневен ред. Лукарски на този етап отказва информация за хода на разследването на взривовете в Иганово. Имал категорична забрана от главния прокурор. Не коментираме преди да приключат официалните следствени действия. Миналата седмица имахме този въпрос среща с главния прокурор. Той самия призова всички компетентни органи, които имат отношение към и към случая, и към ВМЗ Сопот, да не правят прибързани изявления и да не правят прибързани заключения. Има си компетентни органи, които приключат, тогава ще има изявление. Иначе икономическия министър потвърди информациите, че държавата ще направи пореден опит за продажбата на военното предприятие Нити Казанлък. Исканата цена на технологичния център е 3 милиона и 600 хиляди лева. Правителството обаче поставя категорично условие. Офшорни компании не могат да участват в конкурса.